Здравейте и добре дошли в канала на Фондация Изкуство в час. В днешното видео ще видите няколко изложби и тъй като имаме последен час с вас в училище през този месец за тази учебна година, исках да ви кажа няколко неща, които да ви служат и за бъдеще, ако не се видим през следващата. Неща, които съм забелязала, че са ви трудни или така мога да ви дам идеи как да работите. И едното от нещата е да имате повече смелост. Другото е да използвате цветовете по-активно. Да. Ами да, защото, например, Ние сме много плахи. Точно така, много сте плахи и доста мързеливи, защото много често оставяте нещата без фон или само с едни бледи моливчета и готово. Много Или надраскано от бебешко, да. Точно така, много прибързвате. Второто нещо е да използвате въображението си. Ще направим едно упражнение в часа за самото въображение, защото то е нещо, което също се учи. Тоест, то не е нещо, което пада от небето. Или се раждаш с него. Да, не ти се раждаш, но за да го използваш има разни трикове и, например, това са ключовете за въображение. Има една книжка на Джани Родари, която е не излъжа как и беше името, но става въпрос за въображението и има едни ключове, които много помагат. Можем да го отключим и да го използваме. Ние ще използваме за ключ, няма да казваме, нека да изненадаме какво ще използваме за ключ, но общо взето целенасочено художника, артиста и детето, което иска да се развива добре, трябва да търси тези ключове. Тоест, думичка, цвят, израз, дори аромат, ако щеш. Нещо, което включва друго нещо. И по този начин, чрез асоциативното мислене, ние можем да навържем и да направим цяла история или цял сюжет за някоя рисунка, картина или всичко, каквото поискаме. Но ни трябва нещо първоначално, което да ни оттласне, да ни бутне. И третото нещо, какво беше? Третото нещо са спомените. Тоест да се опитваме да запомним нещата, които ни правят впечатление. Защото паметта ви е адски кратка. Вие не си поставяте за цел да запомняте неща, които в същото време помните супер странни и случайни, без значение. Просто да се умяваме да извикваме от паметта си неща, които имаме в чекмедженцето, за да можем да ги използваме, когато ни трябва. Тоест, когато искаш да помислиш за дърво, ти да си спомниш какви дървета си вижда. Този големия многовековния дъб в Сандански, например, или някоя голяма елабор някъде в планината. Започваш да премисляш какви дървета ти имаш в архива, тук в мозъка, и да извикваш техните образи. Така че това са трите неща: смелост, памет, спомени, добра памет, по-скоро, и ключове към въображението. Това са нещата, които помагат не само в рисуването, и цялостно в живота, защото ето, например, при Джани Родари и тези ключове става въпрос как да измислим история. Тоест не е задължително това да е сюжета на една рисунка, но, например, ако госпожата каже да измислите някой разказ, тези ключове също ще помогнат. Въобще каквото и да тръгне да прави човек, изобщо за да тръгне да прави нещо човек, защото ти можеш да си седиш и да си гледаш в стената и никога нищо да не правиш. Така че хубаво е човек да прави неща, хубаво е да ги прави с въображение, с смелост и на базата на своите спомени, защото така се получава максимално естествено. Първата от изложбите, които показваме, е спомени от старите софийски кина, което беше фотографска изложба в Нова Арт Спейс. Беше супер интересна и е точно такава препратка към миналото, която е много интересна, защото можем да проследим какво си спомнят различните хора за едно и също място. В случая конкретно бяха кината и заради това беше ключът
но може да става за всяко едно нещо въпрос. Например, ако имате някоя книжка, да питате родителите си, когато те са били малки, как се я чели, харесвали ли се, какво впечатление им е правило. Ако минете покрай някоя сграда, например, да питате тук какво е имало преди, защо сега е разрушено, например, или преди да стане този магазин, какво е било, или вие да си спомните какво е било преди това, какво е сега, ако по време на вашия живот нещо се е променило. Ето такива преходи, например, има и много книги, които разказват на това място, където живеем, какво е имало преди това, как са живяли хората. Защото всички тези неща са натрупвания в историята, които дори подсъзнателно ни влияят. Ставам сега да гледаме изложбата, няколко думи от откриването, се връщаме да презентираме следващата. Казвам Никола Попчиев, издател съм на програмата и тази вечер ми е изключително приятно да ви посрещна с добре дошли на тази скромна изложба. Изложбата на програмата заедно с Европео. Това е втора изложба от цикъла Изчезналите кина. Колегите от програмата, Цветана Колинска, главния редактор и всички останали успяха да сътворят немислимото, да съберат от Държавния архив, от архива на БТА, от още много архиви, да съберат на едно място нещо, което до сега не е правено 40-те, 50-те, 60-те, 70-те години. Много кадри от изчезнали кина. Между другото, една дама написа, че тези кина не са изчезнали, защото лятно кино Мир просто го срутиха, то не е изчезнало. В общи линии, благодаря много на фотографите, които създадоха кадрите към изложбата, към архивните кадри. Имаме съвременни кадри на Александър Станишев, на Георги Андинов и на Ива Димчева. Също така много благодаря на страхотния и любезен домакин Спартак на Нова Art Space, на нашите партньори от Сету, от Джин 1689, днес Кафе Долче Густо и Етапюр. За мен това е една мисия и много се радвам, че програмата продължава да я върши и много ще се надявам да се виждаме с вас в следващите изложби, лятото, есента, края на годината, в които да разказваме за архитектурното, културното наследство. Сега ще дам няколко думи на издателят на Европео, Любен Диоксин, който сигурен съм всички тези кина ги е виждал на живо и ги помни. Уви, да. Господин министър, маестро Найденов, маестро Финци, обръщам се към вас не защото сте много големи артисти или пък важни министри, а защото за жалост помните премиерата на Тополчица моя, както и аз се помня. Там е в Кино Изток. Много е носталгично тази изложба за мен и за моето поколение, макар че това сега носталгия. Едно време каква носталгия имаше. Следващата изложба ви я показвам само съвсем виртуално, защото не успях да отида на нея, но тя е по повод Великден. Поздравяваме ви с този празник. Кажи. Христос възкресе! Точно така. И исках да ви покажа няколко картини от тази изложба, защото са с изключително ярки цветове, изпълнени и много ми хареса как ярките цветове са в синхрон, в една страхотна симбиоза. Обикновено се търси баланс, т.е. ако няколко цвята са ярки и другите са по-убити, за да може така да се колоритът да се уравновеси. Тук обаче е пълна експлозия от всички използвани цветове, които са ярки. Така че ви съветвам, понеже създават страхотно настроение, да опитате да направите нещо толкова мощно и енергично. Оставям ви да видите. Ето изложбата я видях в сайта Импресио на художника Велин Динев. Виж. Малко абстрактно, но интересно на цветово. Цветово, да. Точно това ми направи силно впечатление, колко са ярки и контрастни. Не е съвсем абстрактно, защото си личи. Ето, например, това са едни криле, не знам, например, или опашка на петел. Тук също имаме различни структури и детайли, но просто цветовете са нещото, което пленява. Такова настроение създава, че ето, например, това е портрет. Да, няма подробности, защото си ги е спестил автора, но виж какво излъчване има. Все едно е огнено това момиче. Да. С лилави коси. Не, че няма такива действителни коси, обаче просто тук действат направо като експлозия. И последната изложба е направо експлозия пък на фантазията. Там ще видиш
Съвсем абстрактни неща, сигурен Не, съм. напротив, реалистични са, обаче са тотално измислени, в смисъл, че е много несъществуващи и много фантасмагорични. В смисъл, В въобще смисъл, няма. примерно, слонско тяло с крака на тигър и опашка на Точно. крокодил. Точно така. Ако това представят тези фантазия, нещо подобно, Да. само че по 10. Не само крака, не само крака, ръце, ами образите са съставени от 300 различни неща. Много ще ти е интересно, ще очаквам интересно впечатление, на които приличат тези образи, които виждаш, защото те са много усмихнати, много ярки отново. Пак цветовете са много ярки и човек би решил, че ги е рисувал на някое дете, което е в трети клас, но не е голям. И то прочут наложен Художник. така традиционен художник. Да. Ами айде да гледаме. Ето, това предполагам, че е плаката на изложбата и ми Точно подсказва така. колко е странна. Николай Панайотов е автора. Ето сега, виждаш ли, не е Браво. избор между една глава, едни крака, едни ръце. Тук има 4 глави, много крака, много ръце и всичко е съвсем неочаквано да бъдете. Ето, забравих да ти спомена и скулптурите, виж сега. Това са Има едни буквално- между скулптура и инсталация от така наречените ready-made се казва. Т.е. това са от предмети от бита, които са сглобени в една конструкция, която изразява някаква идея. Това са рисунки, малки като скици. Гледай сега. Кажи нещо да ти загубил мой дума. Виж детайлите. Нали, реалистично Да. е, обаче не е реалистично, нали така. Значи подходът е реалистичен, но персонажите, героите и сюжетите въобще не са реалистични. Тук имаме крака, ръце. Ето Ето втората още една. инсталация, да. Изглежда се едно, това го е правил години наред. То са дискове, то са кутии с капки. Ето още една. Ето, глава с директно крака и с глава отгоре. А не, И тази се като на животно Да. краката. Ето тази много ми хареса на мен като конче. с 1000 Това е глави. как бих обяснила, че се чувствам като майка на вас двамата. С 1000 неща на главата, спъната с гюлена кръка. Ето виж тази какви ръце има, директно от гушата и тръгват дланите. Това е готиното да си Да. художник, че можеш да си правиш каквото Каквото си си искаш. искаш. Ето тази, например, е купичка. Ето този е троен човек вляво, видя ли, с носовете. Това изглежда на кукър. Да, прилича на кукерска маска малко. Може да е вдъхновено точно от тези традиционни атрибути. Тези са по-изчистени, виж колко хубава форма имат. И как преливат едно в друго. Това може би е съюза между мъжа и жената. В смисъл, когато женят Да. мъж и жена, нали стават едно цяло, но в същото време са двама. Това е Може цвет би на това е ръкава, израз. колкото виждам. Да. Общо взето, като станеш в тази зала, настроението е Брутално готино. като насред Луна парк Да. се усеща. Сега ще се кача и на втория етаж да покажа и оттам тези, но ето тук явно има още няколко. Интересно. Виждаш фоновете, всички цветове са супер ярки. Не е чак флуоресцентни, но просто няма сиво в картините. Всичко е розово, синьо. Това е на входа тази работа, която посреща. Това са едни такива анатомични. Мисля, че по биологи се използваха за... Като твоите, тези двете целувката Да. и... Но ето... И ето това са вече тези на втория етаж, които горе има като тип рисунки, малко по-ескизни се нарича, Да. не е съвсем завършени картини. Които ги правим и ние. Но виж очите, може би защото очите са прозорец към душата на човека, тук автора просто очите ги оголемил до... Почти макс. Точно така. За съжаление не успях да отида на самото откриване, може би автора е пояснил някакви неща, но аз отидох в следващ ден. И ето така изглежда една предварителна рисунка и после се превръща в картина, когато автора я довърши напълно. И тези много ми харесаха. Въобще взето тялото няма никакво значение за автора, глава, ръце и крака.
казал, че за тази изложба бих казал, че художника се е вдъхновил от странни глави и затова е решил да ги съедини в нещо като човек от глави. Да, установихме, че тялото няма никакво значение, за да има само глави, ръце и крайници и крака. Направила е няколко... то не е метаморфоза, но как се казва, когато събереш няколко елемента от различни... Каквото казах аз общо. Да, въпросът е, че е комбинирал животински елементи. Не само, Комбинирал е всичко, което се сетил. Всичко, което може да се комбинирал. Да. Защото и египтяните това са правили, нали? Помниш с сфинксовете, след това и древните гърци, разни кентаври, всички тези фантазни образи са на този принцип. Комбинират се елементи от животни, от хора, някои има, които комбинират от растения и се получават тези интересни, общото цялата митология, с които е пълна тези образи, но те са точно толкова фантазни, колкото и произведенията на този автор Николай Панайотов. Запомни, нали борим колко автори помниш, така че запомни и това име. И сега кажи финал. Какво ти беше мнението? Хареса ли ти последната изложба? Абсолютно, сега май ми хареса най-много от всички. Да, сигурно бях. Сега започваме да работим в часа и ще направим същите неща. Става. Абсолютно. Ще ви дам по един ключ за фантазия и започваме да правим фантасмагории. Ако видеото ви е харесало, ударете палец нагоре, абонирайте се за канала и ударете камбанката, за да получавате известия, ако качим нещо ново. А сега, чао! Чао до следващия път!